Здравейте, зодия близнаци! Хайде да видим какво е важно да чуете през месец февруари 2026 година. Така, тук от самото начало виждам две двойки. Двойка мечове и двойка пентакли. Така че числото 2 може да значи нещо за вас. Също така да взаимодействате с други близнаци. Може и 9. Има някакъв избор, пред който сте изправени. Или по-скоро нещо ви дърпа в две различни посоки. Раздвоени сте. Два различни начина да направите нещо или два различни избора. Може би свързано с работа. Като тук, за да успеете да вземете решение, да изберете най-правилно с картите съветват да се вгледате навътре във вас, във вашата скрита вътрешна мъдрост, да се осамотите и да се опитате да се балансирате, да видите какво ще ви каже вашата интуиция. С две думи да се запитате кое е най-добро за вас и какво ви подсказва вътрешната ви мъдрост. Така, да видим още. Така, както тук първоначално, нещо ви дърпа в две различни посоки. И най-добрият вариант за вас е да се успокоите, да се осамотите и да се балансирате и да вземете най-доброто за вас решение, най-доброто за висшето ви благо, да се фокусирате върху едно нещо, като тук с двойка мечове и четвърка жезли. Не, четвърка чаши. Така тук това, което ви раздвоява двойка, четвърката е всъщност стабилност, така че за да вземете най-стабилното решение, трябва да се заземите, като това ще ви проясни ума и ще ви даде най-добрия отговор, който търсите. Също така четвърка жезли, това ще ви донесе ще ви доведе до най-добрия резултат, след който ще празнувате. Понеже четвърка жезли е празнуване. Тук я няма, но както казах, това ми се прилича на четвърка жезли. Така че, четвърка чаши. Трябва да изберете, да се фокусирате върху един от тези избори, който имате. Така, тук с двойка пентакли, отново два избора, баланс между две неща. С сила тук може да вземете с лъв или да имате лъв на тази карта.
ще имате силата да изберете най-правилното или да балансирате по най-добрия начин. Също така, някакви препятствия, може би свързани с това балансиране на две неща, но няма от какво да се притеснявате. Тук е сила, така че ще имате сила да балансирате нещата, да успеете да преминете през тези препятствия и да ги използвате като стъпала нагоре, а не да ви съборят и да ви спрат. Също така петица жезли може да символизира и конфликт, като тук може би се двумите дали да продължи този конфликт или да го потушите. Така че тук със сила, каквото и решение да вземете, трябва да сте сигурни, че е най-доброто за вас. Да е решение взето в ваша полза, а не в полза на някой друг. Като тук с любовниците и Паш Пентакли ми говори, че ще стигнете до това съединяване на тези два полюса. Този дисбаланс, тези двойки тук, това разединяване, това разклонение в две посоки ще се съедини. Може да стане бавно, да отнеме време и да ви трябват усилия да положите усилия, но пък ще успеете. Тук виждам, че може би ще ви се отвори нова възможност за работа. Работа в екип, работа с някой друг или като цяло възможност за повишение в работата, за нов стимул за работа или за просветление, свързано с вашето работно място. По-високо заплащане в работата ви. Или като цяло нова работа. Или, както казах, работа в екип с нов човек. Тук отново петица чаши. Не знаете дали чашите ви са пълни или празни. Не знаете. По-скоро трябва да си обърнете гледната точка тук с учебника, както казах, да попиете, по-скоро да се запитате за вашата вътрешна мъдрост. Да попиете вашата вътрешна мъдрост. Има нещо, което знаете, имате вътрешна мъдрост и начинът, по който гледате на нещата, много влияе на това какъв ще е изхода от тях. Ако мислите, че е изгрев, съответно ще бъде изгрев. Ако мислите, че е мрак или залез, съответно ще бъде залез. Така че слушайте интуицията си, слушайте вътрешния си глас. Ако трябва се заземете, останете сами за известно време и поговорете с себе си. Така, искам да видя и какво е важно да се запитате. Какво е важно да се запитате? Какво чакам някой друг да го направи вместо мен? Къде съм призван да използвам гласа си. И какво търся извън мен, което е вече в мен. Тук какво чакам някой друг да го направи вместо мен. Има, както казах, избори, които трябва да се правят. И явно някакси не ви
не ви е удобно да ги направите. Този конфликт също така може да е вътрешен конфликт, но имате силата, имате заложбите, така че не трябва да чакате някой друг да направи нещо вместо вас. Ако виждате, че няма кой друг да го направи, трябва съответно да го направите вие, а не да чакате друг да го направи вместо вас. Къде съм призван да използвам гласа си точно сега. Тук също дали чакате някой друг да го направи или трябва вие да го направите, трябва да си изкажете това, което ви тежи. Тук както казах, да не чакате някой друг, а вие да вземете контрола във ваши ръце и да изберете това, което е най-добре за вас. И съответно да си кажете тежката дума, ако се налага. И какво търся извън себе си, което е вече в мен, тук с учебника. Имате, както казах, някаква вътрешна мъдрост, вътрешно знание, което трябва да използвате, да не търсите външни източници, а точно обратното, да погледнете навътре в себе си и ще видите отговори на неща, които ви мъчат и не са ви ясни. Но трябва да погледнете навътре в себе си, а не да търсите външен източник. Така да видим и какво ще ни кажат и ангелите. Сила и намерение. Благослови и изобилие. И земя и заземяване. Тук с сила и намерение, както казах, стига да имате намерението, ще имате и силата. Тук с сила. Така че ще имате и силата и стига да имате намерението да приключите този конфликт и да вземете най-доброто за вас решение. Тук с благослови и изобилие, явно, след като вземете тези решения, след като имате това намерение, ще успеете и да поженете благослови и изобилие. И тук с земя и заземяване, ангелите ви съветват да се заземите, да поседнете на земята. Така ще получите яснота за нещо. Тук с отчелника също. Да останете сами, да се балансирате за земите, като така ще вземете най-доброто за вас решение и ще видите нещата от техния изгрев, а не от техния залез. Благодаря за гледането. Чао, чао!